цялата казълнашка съобщественост обявявам, че започнаха Чудомировите празници от 25 марта. Празници весели и предстои време всеки да се забавлява и работата хич да не го притеснява. Празници ще има на различни пунктове из Казълнъка, горе до Черковната чешма, на Петка Иванкин до Дюкяна, на площада. Край на съобщението. Мога да ви кажа една клюка, която не знам да ви кажа. Ами обичаше хубавите жени. Това е вече от интимния живот, пиването, хубавите компании, защото е бил голям бухем, плейбой. Така си го спомнят, тук като дойде от Париж, с коня, с баща му е бил чурбаджия. И там, като е подвизавал, историите около Монмартър, знаете какво е, що е. Това е клюката. Но ей така между нас да си остане. А турици като започнат да го оплюват, ама той как не е усмял в творчеството си, а пък той самия колко много пише, викам, бе може да е пил, но и пипи имаше, защото благодарение на Чудомир Турия е станала известна по целия свят. Форските работи, ама има едни жени като Тана Папучкина, като разчекнат едни уста, като анджийска порта. Онзи ден, като си седа дома и наплитам пета на чорапа на наш груя, гледам я през прозореца, тин, зачупила гъса, колко си...